И така, приятели, втора част. Нищо на копчето. Не, буквално нищо не включвам. Кладен. Така. Ела! Ела! Готово е. Ето. Египетските вафли са много вкусняшки. Бабо, айди. Бабо! Oldu mu pideki dağıldı mı üstüne? Готово е. Бабо, готово е. Bekçiyim yiyecek he. Айде. Изкарай го. Изкарай го. Бабо, изкарай го. Sıcak şimdi yiyeceksin bunu vedine bir sıcak. Да. Ha. 5, 10, 15, 20 tane 12'sinde o verir. Daha o bet 12 de oluyor. Бабо. Айди. Това. Йо. Хора. Ето. Как се получва? Много е надута. Връщам се след малко, когато сме готови. И така, хора, вземаме парцала и ще изкараме нашата прекрасна баница и да видим какво съм сътворила. Така. Така. Така, вадим внимателно баничката. Така, по този начин. Ето така. Ето, ох, хора. Много е топло, вижте. Така се получи. Така. Така се получи. И много се надула. Ще. Така като я спукате малко, ще се студи. Ох! Добре. Чуваме при баба. Ти ще го нарежеш ли тук? Да. Добре, чакай. Aç yak kendin de gör nasıl oluyor. Diyor sıkışır oldu. Yoksa benim dostum. Стига толкова. Добре, хора, сега ще донесем баничката, да я нарежат и да я ядем и да видим дали е станала вкусна или не е станала вкусна. Няма да наливаш още. Внимавай. Нищо. Защо? Защото... Acım bir söyle. Ay küçükleri mi gelir? Ya parçalı tutma. Bilmem diyelim. Sen nasıl yanmadan getirdin onu? Аз се изгорих. Виж, ей тук те се изгорих, виж, ей тук. Ей тук. Опа! Telefonun güzel bir top. Така, хора, Да, виждаме. ето я баничката ни. Да.
Баба сега я реже. Готвила ти лайката. От Приготвена Индия, от мен. приготвена от Индия. От Индия е приготвена. Вземи топалар да чака, какво ни става. Ето, бабо, снимаме те как режеш баничката. Вкусната баничка. Да. Банички. Do you speak English? Babo, do you speak English? Babo, Хайде. С ръка. на здраве. Bilmem biz bir şey bırakmayırız. Ekmek bantısı şey. Давай, алушори да става. Babo, do you speak English? Бабо. Милиан попагала. Tavşanı. Тя попагала. Хора дават ни по телевизията. Ние сме в тази реклама някъде, не знам къде точно. И да. Ama patkan giymiş oraya ne yiyeceklerini taşıyor, işler yer olacak lazım hiç giymesi patkan. Така, бабо, реши да пробвам баничката. Бабо, да не трябва Ay kırış баницата. etmedim altından. Ето, хора, вземаме тази вилица и ще пробваме баничката. Така. Вече започва вид един край на банката. Започваме по средата на баницата винаги. Това е много важно да почнете от средата, за да ви се развикат и да Bu sene привлечете reçetanın внимание. bütün iyi bir yanına verecekler. Много, както казах, много е важно да почнете от средата на баницата, всичките ви се скарат и да привлечете вниманието на другите хора, за да сте интересни. Bütün kumanda verme çok olacak, şef olacak. Bırak kumanda verme. Това съм шефка. Малко горещо. Малко е горещо. Трябва да се тук. След баба режи баничката в момента. Така. Хайде. Молим се. Калмаш. Ето, баба режи. Получило се е вкусно. Много вкусно. Приготвена от мен. Аз няма да мога да си добре. Баба, дай още ми пътя. Не го държа към топлото дъва. Не го телефон подали. Üstü ne kurumuş Ай, çabıstan. стига вече, не. Üstü Стига. kurumuş çabıstan altta yere. Ти на Майнкрафт ли ще играеш или банца ще ядеш? Çünkü kalıp kıymadım. На банца ли ще играеш или Майнкрафт ще ядеш? Duramıyorum ya. Бабо, режи. Стига толкова се режи. Баницата ще свърши след малко, ако режеш повече. Касима за костенката. Няма за гостинката, бабо. Buraya bir şey ettim. Вау. Тралala. Вземем една голяма хапка. По този начин. И ядем. Ето и вие си пробвайте. И вие яще. Nasıl olsa da yiyecek sade. Güzel olsan. Много вкусно. Ufandığın testi bırakıyor. Стига толкова сега за Майнкрафт ще играеш или баница ще ядеш? Така. İyi bakalım şimdi biraz da geliriz. Дядо много давно не е пил бира с вафла. Сега в момента си реже палкичката, за да пи. İlayka buraya sıkıştım oraya çıkaramıyorum. Така. В момента ръката го боли, заради той. И... Помощничката калпата лежи. İlay. Кона, не ще може! Бабата. Не бях аз. Този път не бях аз. Vay. İlayka. Този път не е така.
Този път не съм аз како. Уфандък. Ето, нарязахме вафличката. Виж, кожуха. Ханджа. Бабо, тази баница що е люта? Дядо, тази баница е малко люта. Другата. Бабо, тази баница ми се струва малко люта. Още едно. Не ли то даваш? Малко ми е люто. Да не е чуечето. Сега ти якъс. Е. Защо не стрелят по-малко? Знам. Стрелят по-малко скоро. Ти не обичаш. Да. Какво направи? Гледаме как се изсипва бира от капачка. Вау! Хора, яжте си и вие, вижте колко е вкусно. Бабо, яж! Дядо дегустира и вафлата от Египет. Хора, сега ще дегустират вафлата от Египет. Но първо ще дегустираме баница. Вижте как се реже вафлата от Египет. Да знаете, ако си купите и вие да се нарежете по този начин. Ето. Лекичко се може с два пръста и се слага устата. Гайка, Мишка, йок бъде изложбана. Мишки няма, аз съм Мишка. На строителя Мишка вървало да бе. Таралежки бе, таралежки. Таралежи има. Нука пек Богу би таралежки. Бабо, таралежи има в Пагали. Живо. Изгорих се. Добре, хора. Това беше днешния влог. Надявам се да ви е харесал. И до следващия път за още рецепти като мен. Другия път ще има таралеж по... Какво да кажа? По сладък таралеж. Следващия път ще има сладък таралеж. Следвайте ме за още такива рецепти като тази и до следващия път.